Радио Реакция. Студентите отвръщат на удара. По повод Световния ден за свободата на печата миналата седмица в Факултета по журналистика и масова комуникация се проведе конференция на тема «Журналистиката по време на война». В предното предаване обстойно разгледахме събитието, а сега колегата Иван Попов ще се заобучи в темите за фалшивите новини и дезинформацията с един от журналистите, участници в същата тази конференция. Здравейте, Иване! Здравейте! Днес при мен е Ивелина Георгиева, която работи в БНР вече от 6 години. Здравей, Ивелина! Здравейте! Първо да ти благодаря, че се съгласи да си първият ни гост от доста време насам в радиото, в студиото. Направо да минаваме към първи въпрос. Що е то проверка на факти и как се прави това? Проверката на факти е съвременният начин на традиционните медии да се борим срещу така вече голямата дезинформация навсякъде. Проверката на факти започна в Националното радио от ноември месец миналата година, вследствие на така широкото разпространение на фалшиви новини, свързани с COVID-пандемията. Тогава просто преценихме нашите ръководители, програмната дирекция на Националното радио и генералния директор на Националното радио, че може да използваме нашия актив като медията в България с най-високо доверие. Това е според данни на института Reuters към Оксфордският университет. Да използваме този актив, че хората ни вярват, за да опровергаваме твърдения, разпространени в предимно социалните мрежи, които не отговарят на истината. И всъщност това е нашата цел, както да информираме това, което прави нашата медия, така и да помагаме на това да няма толкова дезинформация, колкото има всъщност. Възможно ли е изобщо, както казва, в днешния информационен свят да се прави проверка на факти? Възможно е, даже бих казала, че е и лесно. Сравнително лесно, разбира се, но просто има огромен набор от инструменти в момента, които може да използваме. Наистина, аз съм изключително благодарна, че съм част от този екип, защото по принцип моята работа е като редактор на новините. Там работим изключително бързо, защото нашите емисии новини в делничните дни са на всеки половин час. И набора от информация, която имаме от различни агенции, нашите репортери, кореспонденти и така нататък. Работим много бързо, с много адреналин, докато когато работим в фактчек екипа ни, имаме възможност да направим едно много задълбочено, аз бих казал дори разследване на някаква информация. Използваме много инструменти, най-вече от интернет, свързваме се с много институции, търсим много източници на информация, така че с доста работа, разум, чувствителност към тези теми, за да направим истинска проверка на твърденията, се получава добре. Имаме доста вече проверки на фактите, които го показват. А всъщност проверка на факти ли правим или на мнения? Ние правим проверка на факти, защото това, което се случва в социалните мрежи е много медии се появиха, даже аз силно казано е медии, разни сайтове, които разпространяват факти и твърдения, които, за съжаление, потребителите в социалните мрежи, къде недобросъвестно, къде просто от неумение, незнание, разпространяват постоянно, коментират и ги правят популярни. Това са предимно наистина твърдения. Не сме правили досега проверка на някакви мнения, защото мненията може да не са основани на истина или не. Работим с информации. Радио Реакция. Абе, понякога спасява положението. Смятате ли, че марихуаната в България трябва да бъде легализирана? По принцип за, но трябва да е много стрикно. В смисъл такъв, че да не се спекулира от някакви рапърчета и такива, дето си павкат по принцип ляво и надясно. Ако си има регламент хубаво направен, няма проблем. Окей са. Ми може би за. Защо? Защото ефектите не са чак толкова по-лоши. Реално марихуаната най-вече те отпуска и така разчувства добре и не виждам
толкова големи вреди. Винаги съм за. Защо? Защото трябва да има свобода. За. Защо? Еми, защото по-добре се легализира. Мисля, че съм против, защото не мисля, че това е нещо хубаво, което ще повлияе само лошо на хората. Да се забрани. Тя е забранена. Забранена, да, да бъде забранена. А за медицински цели? Е, медицински, там доктора ще реши. Сега аз не мога да реша, той има тези знания, за да реши доктор. Еми също мнение съм. Против. Да. А както колегата? Зависи от това доза и... Аз съм за да има залечена доза на хората. Някои заболявания. Да. А за свободна употреба? За свободна употреба не. Аз съм за. Защо? Защото не вреди на хората. А вие какво мислите? Според мен убива мозъчни клетки, доколкото съм запозната. Въпреки това всеки си преценя и така един, че хората го използват. За съм. Защо? Защо смятам, че когато нещо е забранено, е по-желано. Радио Реакция. Всички се радват, когато ни слушат. Има ли конкретно послание, което искате да отправите, създавайки и това събитие днес? Говорим за това събитие тук. Да. Ами, нашата организация винаги е била ориентирана към темата за свободата най-вече. И то в контекста на употреба на така наречените забранени или психоактивни вещества. Така че посланието ни днес е насочено към свободата на всеки да изразява себе си или да се отпуска или да прави всъщност каквото реши, може и да се лекува с неща, които държавата му забранява да ползва. Искам да ви върна на темата за тестовете, за които споменахте по-рано. Вярвате ли, че с тази ваша инициатива помагате повече, отколкото вредите? Ами да. И това е за съжаление, защото нашата организация се издържа само дарения и тези дарения не са много. Но тези дарения ни позволяват да се срещаме с млади хора, независимо от възрастта им, независимо от пола им, расата им, етнически им произход и така нататък. И безплатно да разберем това нещо, което те са решили днес, утре или някога в бъдещето да употребят. Дали е опасно, наистина опасно, смъртоносно опасно за техния живот, за тяхното здраве. И ако това е така, ние да им го кажем. И ние наистина, за съжаление, казвам отново, сме единствената организация, която може да им даде тази информация. Не могат родителите им, не могат полицията, не могат учителите им гимназията. Така че да, смятам, че това е нещо, което трябва да продължим да правим завинаги, защото е най-важното в случая. И то е на тези хора, които са в най-крехката възраст, в най-крехкото състояние и етап от живота си, да им бъде дадена адекватна информация, която да не прекъсне този крехък живот на окръг. Така. Скоро.